Това видео го започвам с въпрос. Познавате ли тези 5 учителя, когато ги попиташ дали можеш да отидеш до тоалетна? Да започнем с първия. Извинете, госпожо, може ли да отида до тоалетна? Can you say it please in English? Please. What please? Може ли да отида до тоалетна, please? Say it in English. May I go to toilet, please? You have 5 minutes. Go, please. Извинете, госпожо, може ли да отида до тоалетна? Разбира се, отиди. Но не се бързи. Госпожо, може ли да отида до тоалетната? Не. Моля, госпожо, мога ли да отида до тоалетна? Не знам дали можеш, но се пита дали ви позволявам да отидеш до тоалетната. Да, позволявате ли ми да отида до тоалетна? Не. Така, страница 50. Учебника пише, че Тодор Живков е казал какво? Господине, моля ли до тоалетна да отида? Това днешно поколение. Отивай набързо. Та да продължим. Тодор Живков казал. То така, тези учители съществуват ли във вашето училище и ако да, кое от тях? Би се зарадвало на коментар. Да. С това ще приключа видеото и ви казвам благодаря за тези 9 абоната. Много съм радостна. Като достигнем 10, ще нарисувам картина от цяло сърце. Ще направя за това клипче. Обещавам. Хайде. Чао!